Той някой друг брънт има. Не съм нещо. Пер правят лято. Абе, аз стоите там, ако тако да го бутат. Блесиш ме направи. Дали? Тук как се наказва KTM 250 щцвайка. То добре, че няма много камъни тук. Ако беше из камъни да подкачат, смятай ко. Как е за големи камъни? Има тук там, ама не Так са хвърли големи. едно-две дървета там. Много лесно завес. Втора трябва да е копче. Невероятно. Миро, да си сложиш копче другия път. Няма нищо общо с бети, мети, сега ще виж го. Митек, ти като балерина си тук нагоре. Като балерина си. На кого ми кажеш? Балерина от пътниците с оранжевите гащи. Да. Аз ги вече. Хайде, идва. Той е готов. Притолка.